Радослав Станчев и съпругата му решават да организират дарителска кампания след репортаж за приюта на отец Иван. Много организации, приятели и русенци са помогнали с каквото могат и така миналата година са събрани около тон и половина храни. Миналата година я направихме за първи път и тази година решихме отново да направим, да стане нещо като традиция. Сред най-големите дарители са над 200 деца от основно училище Любен Каравелов, както и техните семейства, които се включват в кампанията, като даряват голямо количество хранителни продукти и перилни препарати. Към момента са дарени 850 кг картофи, 160 кг захар, боб, леща, макаронени и сладки изделия, както и консерви и брашно. Доста хора донесоха и топли дрехи за зимата. Една от туристическите компании дари 24 вълнени одеяла. Всички дарения заминават за приютите на отец Иван с 5-тонен камион и се очаква да бъдат доставени утре сутринта. Да, хранителните продукти са от първостепенно значение, защото в крайна сметка тези хора трябва по някакъв начин да посрещнат зимния сезон. Другото, от което имат, са горивни материали, дърва, въглища, но няма как от тук да ги транспортираме. Въпреки успешната кампания, на приюта все още са необходими и отоплителни материали, но доставката им от Русе е по-трудна.